Майко, ти какво си? Направо спря въздуха. Знам. Такъв съм, ама тихо, защото да не събудим бебето. Бебеле, ти да не си баща. Не съм баща, може да ме наричаш папи. Ама тихо да не събудим на съседите бебето. Добре, тихо. Абе да ти кажа, май ще го събудим. Ама, то си е време за ставане. Тихо, влизай тук. Направо спамята ли? Ама няма ли да пилим нещо в хола? Хубаво, в момента е в ремонт, ще го правя фитнес, че много ми върви с тренирането и направо не знам какво се прави парите, разбереш? Идвай тук. Охо, милия ми той. Девойка ли си довел, бе? Той е читачката на 24 часа пълен работен. Сега чистачка. Аз съм му и банка, и шофьорка, и готвачка. Еле, ама ти наистина разполагаш, имаме слуга. Една водка за мен. Големичка. Водка ли? По-добре хъпнете нещо, да имате сили. Айде хъпнете. Направил съм страхотни пълнини пиперки. Айде вземай. Мамо, моля те, престани, отива татка, моля те. Мамо ли? Пиперки, това не са ли чушки? Пиперки с комрийки мръсна. Благодаря, аз мисля да тръгвам. Стой. Чакай сега, ти от коя зодия си бе, моето момиче, че мое е много труден. Излизам. Чакай само да ви джасна една снимчица. За спомен. Знам, че съм излишна, спокойно. Супер. Айде. Не ми каза, че съм самостоятелен. Да бе, аз съм вълк единак, бе. Зъбите да си измиеш преди лягане. Оставил съм ти една кутийка в нощното шкафче. Кондомчета. Не знаеш, пъти отговорен. Айде. Чакай. С Богом! Абе, шмак. Та се минах.